Здравейте, вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. До края на деня времето в страната ще се задържи облачно и на много места ще превалява дъжд. В северо-западните райони дъжд и сняг. Максималните температури ще бъдат между 2 и 7 градуса, по-високи до 11-12 градуса в Югозападна България. През нощта на отделни места в Западна България са възможни поледици, защото ще има превалявания от дъжд и мокър сняг. И при минимални температури между минус 2 и плюс 3 градуса е възможно да се образуват именно поледици. В низините и равнините видимостта ще е намалена. В неделя през деня ще е почти без валежи, а след обяд и слънцето ще се покаже. Следобедните температури ще са предимно между 5 и 10 градуса. Над планините преди обяд ще прехвърча слаб сняг, но по-късно облачността над масивите от Западна България ще е намалее. Вятърът ще е слаб от югозапад по най-високите части от изток. Температури в курортите между 3 и 6 градуса, в района на Леко около 2.